Спартак Плевен води с 2 на 0 на Академик Свищов след 45 минути игра след попаденията на Живко Господинов и Стефан Христов, които се разписаха през първото полувреме, за да дадат тази убедителна преднина на домакините и до голяма степен направиха матча лесен за отбора на Спартак. Сега на почивката, уважаеми зрители, ще ви срещнем с един футболист на Спартак, който днес не попадна в групата за матча, но пък е по-познат на вас, зрителите на канал 3 и най-зрелищния футбол в България в групите, като автор на най-красивия гол за първия полусезон. Именно вие избрахте неговото попадение за най-красиво. Това е Калоян Тодоров, който като футболист на Партизан Червен бряг отбеляза от корнер срещу Ботев Луковит. Калоян, здравей! Добър ден! Вече като футболист на Спартак Плевен, как са нещата за теб? Тук ти премина на полусезона в Спартак. Успяваш ли вече да свикнеш с отбора и как виждаш матча? Ами да, така успях да се адаптирам към момчета, нали, към отбора. Така си имам кратък период преди това, така че аз всичките ги познавам. Повечето са местни момчета, аз съм тук отблизо и така че не се познаваме от по-рано и нямаше проблем за адаптацията. Иначе матча виждате, положения, така можеше да вкараме повече от 2 гола. Така нямахме късмет, нали, да отбележим, но така втория гол, след като падна, момчета трябва да се успокоят, да играят по-спокойно и мисля, че резултатът ще бъде повече от 2. Много се говори, че Спартак вече е сигурен участник в Б-група през следващия сезон в Съблекалнията. Вие как усещате това? Има ли някакво напрежение или пък всичко е спокойно? Ами не, всичко е спокойно. Така има 4 мача, сега идват 2 дербита с Видин и Сетър, така те са важни, но първо гледаме днескашния мач. Трябва да го вземе и след това мислиме за следващия. Така подготвяме се, има настроения. Нали, вече така мислим за Б-група, но си има още 4 мача, които трябва да си ги вземем. Не трябва да се отпускам. Толкова ли е голяма разликата между Спартак и другите отбори? Как мислиш ти, като наблюдаваш мачовете, играй в друг отбор предния полусезон? Ами да, така наистина има разлика, но все пак ние правихме около месец и половина подготовка и така, да се каже, физически мачка на отборите. Също така и технически, нали, има много добри футболисти в отбора, конкуренцията е голяма, така че мисля, че наистина е много голяма разликата и така от Червен бряг не искам да ги обиждам, но има голяма разлика. Отбора готов ли за Б-група? Там нивото със сигурност ще бъде по-високо, но пък ти си тук в отбора и знаеш най-добре качествата на теб и твоите съотборници. Ще имате ли сили там да се борите? Ами, вижте, ние правихме предсезонни подготовки с Горна Оряховица, така с Враца отбори, които са в Б-група, нали, даже Горна се борят за място в А-група. Така победихме ги двата отбора, мисля, че така с тези футболисти, които са в отбора, така ще не може да държим едно прилично ниво в Б-група, нали, така те най-вероятно ще се вземат и нови момчета, за да се засили още конкуренцията, но мисля, че и с този отбор ще има добро класиране в Б-група. Ти лично вече как усещаш тази тръпка, че ще се класирате в Б-група? Мислиш ли за следващия сезон? Ами да, нормално е да мислим сега. Всеки иска да усети така тръпката на професионалния футбол. Така и всички хора в плен жадуват за такива матчове. И живот и здраве, и за купата да играем, нали, да се докара един отбор. Левски, ЦСКА, Лудогорец, така мисля, че стадиона ще се напълни. Знам какво беше при 3 години, когато ЦСКА дойде тук. Целият стадион беше пълен и хората се радваха. Беше празник за града. Сега имате футболист в отбор като Робърт Петров. Много опитен. Той как ви повлиява на вас, на атмосферата в Съблекалнията? Ами вижте, той е така доста опитен футболист. Има много опит зад гърба. Бил е национална Македония, така той е спокоен, внася спокойствие в отбора, шегува се понякога, за да ни успокои, нали. Наистина доста добър футболист е и е моя конкуренция и доста трудно така се справя с това. Какво ново научи от него? Сам казваш, че играете на един и същи пост. Има ли, със сигурност има нещо, на което те е научил? Какво е то?
Ами да, той бие за първа топка, така ние по-моите футболисти, не само аз, като цяло, цялата защитна линията, дори и нападателите, трябва да се учим от него, защото той е време кипял в футболни матчове, нали, на национал ниво и в А група има доста матчове, знаете, шампион с Локо Пловдив, с ЦСКА, така че няма аз какво да коментирам, аз съм никой, за да го коментирам. Вкарвал ли си скоро подобен гол на онзи, който получи наградата на Канал 3? Действително много красиво попадение на тренировка. Пробваш ли нещо подобно? Ами да, оставам след тренировка, за да тренирам статични положения така. Но не съм вкарвал гол в официален матч тогава на тренировка. Нали, опитвам се, играя даже някой пъти като крило за, нали, за забавлението така и... Но не, не. След гола не съм вкарал такъв подан, защото той си беше така доста красив гол. Кога да очакваме отново да те видим в игра, в официален матч? Твоето състояние какво е сега? Имаш ли някакви проблеми, контузии? Не, не се оплаквам от контузии. Физически съм добре. Значи това към треньора. Той решава кой ще играе и кой не, кой ще почива. Накрая прогноза за матча. Сам каза, че ще успеете да отбележите още попадения. Като резултат, какво виждаш? Ами, значи ние имаме една така тенденция сега тази година, че мисля, че е 4 на 0. Няколко мача завършихме 4 на 0. Мисля, че минимум ще бъде 4 на 0. Но дай Боже, повече гола да вкарам. Това се пожелавам. Благодаря ти, успех ти пожелавам. Благодаря и аз. Довиждане. Уважаеми зрители, чухте Калуян Тодоров, човек, който вие избрахте за автор на най-красивото попадение в В-група за миналия полусезон. А сега отново ще разговаряме с Евгени Маринов, помощник треньора на академик Свищов, който ще каже своето мнение за първото полувреме. Не се разви то по очаквания начин за тима от Свищов, но какви са причините, сега ще разберем именно от господин Маринов. Здравейте отново. Не се развива матча много добре за вас. На какво отдавате това? Значи, превъзходството на Спартак е очевадно. Превъзходството на всеки един компонент на футболната игра и по бързина, без топка, с топка. Ние бавно се придвижваме по терена, бавно ги покриваме. След като владеем топката, не си подаваме трайно или когато е възможно да се образуват контратаки, неща, като ги тренирахме и говорихме цяла седмица. Не мога да разбера защо се получи така, но се вижда, че Спартак Приян си е класен отбор, има опитни футболисти, а нашият отбор имаме няколко футболисти, които са опитни, другите са все млади, около 19, 20, 21 години. Може би и това се оказа влияние за самата среща до сега. Изненада ли ви нещо отбора на Спартак или очаквахте този натиск още от началото на матча? Ами очаквах да има домакински натиск в самото начало, но пак ви казвам, не очаквах през 45 минути да така да ни превъзхождат във всяко едно отношение. Аз единствено го отдавам на младостта в повече създателство в нашия отбор. На почивката ще направите ли някакви промени, старши треньора? Какво мисли за представянето? Имаше една принудителна смяна за състоянието на вашия футболист, ако можеш някой да ми да кажете. Не мисля, че толкова принудителната смяна оказа някакво влияние на самия резултат и на протичането на първите 40 минути, но надявам се, че се вземат мерки, за да може да се подобри играта на отбора, защото това не е нашият отбор, който трябва да играе в футбол, който го е показал до сега и във всички срещи. И се надявам, че ще има промени, за да така да бъде равностойно поне второто по време, защото аз за мен Спартак Приян ни надиграят категорично. Бързия гол, доколко ще промени нещата във ваша полза? Еми, надявам се, ако отбележим първите 10-15 минути гол, психологическата страна ще бъде на наша страна и може би да се получи обрат в самата среща. Благодаря ви, успех, уважавам през второто полувреме. Това бе и Евгени Маринов, помощник треньора на академик Свищов. Ще разберем дали отбора на гостите ще успее да вкара попадение, с което да се върне в матча, или пък Спартак ще оформи своята убедителна преднина в още по-големи размери. През второто полувреме ви останете с втората част и коментара на Кирил Улев.